Вчера за първи път в град Лом се проведе ден на отворени врати в сградата на районно полицейско управление Лом. Това е един своеобразен финал на учебната 2006-2007 година, през която доброволците от Детска полицейска академия показаха наученото по време на всички мероприятия, провеждани съвместно с полицейски служители от районно полицейско управление Лом. Те бяха разпределени в различни служби, така както е структурата и иерархията на полицията в България. Вземаха длъжности от началник на районно полицейско управление до пост номер 1. На практика доброволците от Детска полицейска академия за момент влязоха в живота и работата на българския полицай. Успяха да се докоснат до трудностите и нелеките задачи, с които българската полиция ежедневно се сблъсква. Доброволците от Детска полицейска академия са 28, като на финалния етап те бяха приветствани от кмета на община град Лом, Пенка Пенкова, която на 14 от доброволците връчи дипломи старши доброволец, а комисар Златко Тодоров, гост от областна дирекция полиция Монтана, изказа приветствие както към ръководството на районно полицейско управление Лом, така и към академия за положените от тях усилия, труд и старания и връчи на останалите 14 доброволеца диплом младши доброволец. Уважаеми представители на Първа детска полицейска академия, ако преди 2 години появата на децата, облечени в тези униформи, изпълнявайки дейности, свързани с дейността на Първа полицейска детска академия в Лом, така будеха въпросителни, аз мисля, че през изтеклата година ви убедихте всички нас в Лом, че сте много сериозни и много отговорни. Аз минах през полицейското управление на различни места, видях колко сериозно те участваха в дебатите по места. Доброволците от Детска полицейска академия в рамките на цяла учебна година, тъй като тя стартира от 23 март 2006 година, рамо до рамо участват в различни акции и мероприятия с полицейските служители. За да стигнат до момента на практически занятия, те многократно са били обучавани в различни направления, като запознаване с нормативната база, опознаване визията на българския полицай, спецификата в неговата работа, завършили са курс за долекарска помощ, курс за боравене с късо огнестрелно оръжие. Многократни са акциите им с пътна полиция КАТ и извода до охрана на обществения ред, като по този начин българското общество и в частност жителите на град Лом видяха в лицето на тези млади хора бъдещето на държавата. Тук е моментът да изкажа от името на доброволците на Детска полицейска академия посланието им не само към жителите на град Лом, но и към всички хора, че те искат да живеят в мир и в спокойствие, желаят с своите познания и със своя труд да спазват законите в страната и етичните норми на поведение. В заключение ще посоча, че бъдещите планове на доброволците от Детска полицейска академия са да бъдат обхванати по-голям брой учащи се от всички учебни заведения в град Лом и деца, които са на възраст над определената до момента 14 годишна възраст. Към днешна дата в Основно училище Константин Фотинов град Лом е създадена първата в Северна България Детска полицейска академия, но това е само основата и подаването на жест и ръка към всички други учебни заведения, които могат съвместно да се сътрудничат и да партнират за изграждането на едни млади и самоуверени в себе си хора.